за нас не е реален. Това е мое мнение. Създадохме положение, дори сами аз имах дечести положение. Но като цял отбор игра добре, имаше положение. Борехме се този път, за разлика от други мачове, имахме положение. Не можахме да отбележим. Това е което мога да кажа. Но резултатът е в полза на Ботев и за съжаление отново стоим и говорим едни и същи неща. Защо Левски загубил? Защото цялата година е просто такава. Какво си казахте в съблегаването след всяка загуба и най-вече сега какво си казахте след този матч? Ами, не, поздравихме се като цяло. Топозаков ни поздрави, ние се поздравихме за матч, който изиграхме, като борехме се и създадохме положение, но съжаление не можахме да направим това, за което идохме. Как ще доиграете сезона? Имате ли мотивация? Не беше го доиграме, както трябва да го изиграме. Да изиграме всички матчове, да играме за нас и за Чета и за Левски. Това е.